Нека Твоята велика милост да бъде в живота ни, Господи, Татко Небесен, Исусе Христе. Отвори очите ни, за да Те обичаме. Откровението от Исуса Христа, което му даде Бог, за да покаже на слугите си онова, което има да стане скоро. А Христос прати го и яви чрез ангела си на своя слуга, и който възвести Божието Слово и свидетелство Исус Христос и всичко, що е видял. Блажен, който прочел, и ония, който слуша думите на това пророчество и пази написаното в него, защото времето е близо. Йоан до 7-те църкви, които са в Азия, благодат и мир да бъде на вас от онзи, който е бил и който иде, от 7-те духове, които са преди неговият престол. И ето Исус Христос, който е верният свидетел, първородният от мъртвите и началникът на земните царе, на този, който ни е любил и ни е развързал от греховете ни чрез кръвта си, и който ни е направил царство от свещеници на своя Бог и Отца, на Него да бъде слава и господство във вечни векове. Ето иде облаците и ще го види всяко око, и оният, които го прободиха, и всички земни племена ще възридаят за него. Така е. Аз съм Алфа и Омега, казва Господ Бог, което е и който е бил и който иде, всемогъщия. Това, което чухме, нека да бъде запечатано в сърцата ни. Знаете ли какво Господ иска от теб и от мен? Да воюваме. Да воюваме в силата на Бога. Защото ние не трябва да се предадем. Трябва да бъдем точни, ясни, реални с Него. Но виж, Бог иска да влизаме в нашата тайна стая. Когато ние влизаме в нашата тайна стая, ние почваме да споделим сърцата си с Него. Ето Бог. Ето Бог иска да издигне своята църква Сион и Неговата църква да бъде издигната и нашето избавление да дойде от Сион. Тогава ние, хората, които наистина обичаме Бога, трябва да се молим с вяра и любов. Защото любовта на Бога, тя не презира. Любовта на Бога, тя не завижда. Любовта на Бога, тя не мрази. Тя обича. Затова нека и ние да обичаме като Исус. Ние хората трябва да се стараем да живеем за Бог. Ние хората трябва да се стараем да предадем сърцата си за Исус. Ако ние не дадем сърцата си, ако ние се преструваме, ако ние преструваме молитвите си, това ще бъде всичко фалшиво. Но виж, ние трябва да молим Бога. Виж, когато ние молим Господа, силата на Йова Рафа слиза на смирените. Нека Божествената милост да дойде в живота ни. Нека Божия дух да поднови силата си в нас и ние да бъдем силни чрез милостта на Бога. Никога не се преструвай. Никога не изявявай себе си. Никога не изчитай себе си на мъдър. А бъди като Исус смирен. Какво ще получиш, като изчиташ себе си на мъдър? Каква е наградата ти? Никаква.
Ако някой ме обича, нека се отрече от себе си и тогава да ме следва. Но малко на нас, на хората ни е трудничко да се отречем от себе си. Но щом си решил да следваш Бога, щом реши да отдадеш живота си на Него, трябва да се отречем от живота си, за да получаваме Божествената милост. Нека Божия Дух да бди над семействата ни и децата ни. Нека Господа Бог да потреби децата си, които го обичат. Нека благодата на Всевишния Бог Исус да дойде на живота ни и любовта на Бога да играе над правените. Халелуя! Нека Господ Бог да проявява милост на милостивите. Нека никога да не забравим Бога, да не забравим къде бяхме, но Бог къде ни постави. Никога да не забравим Исуса Христа, името Му винаги да бъде в сърцата ни и винаги да помолим Бога за милост. Защото не се знае какво ще се случи с земята ни. Вижте колко много язви идват по лицето на земята и затова ние трябва да се приготвим. Начинът на вярата ни, на живота ни, Словото на Исус да бъде вътре в нас. Това е послание, което идва в живота ни. Ако ние хората не приемаме посланията, което Бог спраща от небето, ние няма как да се поправим. Бог говори, докато сме на земята. Затова Той ще дойде. Ще вземе и своята невясна неопетнена. Затова трябва да се покаем. Божието Слово.